Той има две линии жълти. Виж аз тъй като... Братле, да извиняйте, ама завикна да записваме. Записвам. Защото... Не кара да стършато бе Рахит. Пътра, братле. Абе, къде тръгна там бе Рахит, дай надолу. Да. Окей. Ма свърши пътата би. Его са вече няма жълто вече. Има кара надолу. Трябва го сгазим тук, не? Его е то камион трябва да следваш. Следвай го, следвай го, следвай го. Ей, виж, че не иска за вие. Ти за вол не можеш да вземеш бе. Не иска. Аз не знах нищо да даже. Това си откъде спече, седи. Седи, сега че наберем. Турбо не има ли бе, аре от кубина да има. Я махни това тук. Айде се мушим тук да видим това. То къде тръгна бе? Трябва да го приближиш до това, до камиона и да се качи на него. За да го чуем отзад. О, мама ми! Леко, че го щупиш бе. Гледай какво правиш бе? Че го изпуснеш бе. Ева това тводе! Браво! Ева това ми! Изненада ми на пътато! На таблата пак! Абе, ще влезем от тук. Верно ли бе? Ето виж го пресрещаме. Не можеш, тунела продължава на там Рахит. Гледай. Сега вече го настигне. Ето вече е верния вариант. Директно влизам от тук. Стигнах ли го, мотор? Аз толкова бързо не мога да завивам я карам. Не бе. Ти си ти Рахит. Толкова не знам какво. Ти не мога караш бе. И какво гледаш, аз ти карам много добър от лево в десно. Сега ако минем пак не ти трябва така с колата. Да, пак ти слушаш същото. Аз това пак не се върна. Сега нека ми се случи. Аз ще го чакам сега. Спокойно. Его е. Сега ще минем от тука и сега ще му откъснем мушите вече. Айде бе, не, там не завивай, тъпанър! Аре скачи пъти бе, колко време да е? Ето тъп ли бе, аре скачи бе! Приближи се още. Как ли? Ще тия. И сега ходим по-лево, не? Да. Не да ходиш, а да караш. Чакай, ще сега ти кажа. Карай бе. Карам, какво правим, нали? Ще ходим. Аз спим тук не кажа. Приближи се бе. Ема това он намали, аз намали, мога изкубена. Ама не намалявай. Ще почна да пуши, бе. Това моите кола. Да. Това не беше ни мога приятел. Да. Не, и сега какво? Давай, карай, карай. Това като Need for Speed, да Не трябва да изоставаш. не изоставам. Да стреля по това. Сега стрелям. С кое се стреля само? Дай назаде. Дай, аз ще стрелям. Аз стреляй. Ама не върти така, виж като... Как минах? Ма завърти аз така не виждам, как карам. Бе ми изправя на лут. Хедшот. Не те палил? Да. Си върти яки. Бати путката. Не бъдек. Бати путката. И сега какво трябва да се върнем? Ма, дръж си мишката. Пусти ми, сега какво трябва да правим? Карай. Ей, за трябва да го хванеш и да го качиш шоколад. Това е това, лети ли там? Трябва да станеш под него и той да падне на колата. Това лети ли викам? Да. Аха, ще става интересно, аз не мога да стигнем. Луд ли си ме попълни? По-бързо карай бе. Бус. Няма бус. Ай, скачай бе! Дай. Газ. Мога късно. Къс съм гангстър, бате. Леле, това не мога по-храм, ще направих. А пък го изгазих, а? И той е разгазих. Това първо път ме съм Задасни до колата, това скочи вътре. Ще скочи. Ей, застай! Куме! Бързо, бързо настигнил. И как го стигам? Додолу ми е копчето. Я пъти. Чубре, бате. Рипе, куче! Рипе, бе! Ей, бе. Се трябва... Това видео откъде скочи. От маята си. Нищо, това ще си скочил, бе. Ма що е толкова бълна колата, бе? Защото се преба колата. Това е остане като... Преба се. Защо така и толкова бълна ти карам? Ще има сменим колата.
Айде, спрем да отворим капако, дали ще има да. Трябва да обърнем да се върнем назад, нали? Абор, А? трябва да се върнем назад, нали? Не. Виж къде има жълтата чертичка. А, да. Майка, като ми се размина това... Спокойно, дотре, че стига, не да се заснеш. Он кара с 10 върте тази кола. Епа не мога да видиш, сега страши си. Да смеи му се, а? Не, това трябва да оправиш. И спираме с клик, защото е много дълго стана. Повече не мога да има. Колко да има? Твоята лойка. А? Колко? 80 повече от 80 не вярвам да има. Къде си мислиш ти? Тук и трябва да сме. Абе, само тебе не съм те водил, Мерджан. Водил, да. Возил. По-добре. А? Нищо. У кой Мерцедес? По 110. Ево. А, не 110 Ти като... можеш да караш. Лична кола. Да. Нямам се. А, ти си единствен човек, не ми вярва, че Аз мога никога да съм карам. те виждал да караш кола си. А? Никога си те виждал да караш. Епа, време да ме видиш. Аре, добре, какво чакаш? Аре, искаме да стъпим. Май, пусни звука са вече. Не мога. Увери слушалките и ги още тук. Не може. Що? Ще така съм решил. Моля да изключим това. Не. А сега пак трябва да ходим някъде. Не, тук след че опреш колата. Оприх ли? Не, трябва да влезеш в гаража. Ето тук ли? Да. Вече пребладиш тук. Така. Нещо турбо, нещо това бала, не моля сме. Топ спид. Искам топ спид, искам да дигам топ спид, дето е. Не можеш. Защо не мога? Защото си заключени. Това че Аре, повече само с бързината, бе. и джантите. Дям трябва някакви по-големи не са спици. Така ги оставим. Така ги оставим. Ако стига. И не мога да дигнеш това да пише топ спид, така ли? Да. Що? Защото нямаш отключено. Не знам колко пари имам. Тя е като нова, бе. Така нова. Какво става? Аре, братле. Спирай. Искам да стигам оттам. Не, Аре, спирай. да, пробвам само. Гледай, Добре, стой само, гледай, каме какви чао и следи после оставя, ще стой. я пуснеш. Пусни. Кай чао. Чао. Братлета, това беше трета част или четвърта част на GTA 5. Чао. Да, с най-големо лигофренно Перник. Чао. Аре, сега и дам гъс. Чао, братлета. Чакай. Не забравяйте Да не харесате, гледате да клиповете, subscribe и да гледате клиповете. Ако ви харесат, т.е. ако не ви харесат, не мога да Харесва, карам. после знам къде живеете също. What you gonna do with that dessert? Do what, do I did that?